И така, скъпи приятели, след малко ще видите къде се намираме. Малко да покараме тук една класика и ще направим един кратък клип, но през деня ще направим и друго видео. И така. Някъде в момента сме 50-те години. Това е следващата класика, само да пусна светлината. Следващата класика, която успях да намеря тези дни, без оригинална седалка. Тук виждате какво пише. Тюнверке Люмберг. Трябва да видя точно коя година е велосипеда. Мисля, че е 50-те години. Защото съдя по задния стоп, който е от Виктория, вика нещо подобно. Има тук штампи разни, може някъде да има и годината. Ето, тук има някакви... Трябва да проверя коя година е, както и да е. Ето, виждате тук какво пише. Триумф. Останали някои работи, динамото свети. Да го върнем назад малко. Само секунда. Така. И се намираме точно пред Триумф. И караме Триумф. Какво повече да искаме? Предната гума е оригинална, задната е от друг велосипед. И от разители ще ги махна. Тук друго интересно е заключването за специално за Николай Пенев. Ще го почистя, ще видя, днеска е почивен ден в Германия. И не се работи. Педалите са оригинални, емблемите и така нататък. Фаро е оригинален. Видяхте, че работи. И това е емблемата, която показах горе на сградата. Ето тук. Горе се вижда. Звънец от ДКВ. Не оригинален, Auto Union. И тези работи тук ги няма. И така. Днеска с това ще ви зарадвам. С тази стара класика. Някъде средата на 50-те години, като съдя по конструкцията, рамката и самото изпълнение, тази спирачната челюст, която виждате, механизма още работи, където тук се стиска и просто тук спира гумата. Ето. И прекрасната емблема, която и до днес е съхранена, но на син свят, на Триумф Верке Нюрнберг. До скоро, скъпи приятели! Събота, неделя ще направим едно ревю, като проуча точно коя година е, какво е. Нямам време да обикалям и пространство за мотори, но за едно, две, три там колелета винаги ще се намери място и време. Приятен ден! И с прекрасната емблема на Триумфа, сградата тук от едно време от фабриките и машината излязва от него, от тази сграда, приключва това видео. До събота неделя, когато ще видя къде ще бъда. С новото попълнение и поздрави от Мото Вело Клуб Триумф Верке Нюрнберг. До скоро, приятели. Се чуем и отново.